А мога ли да, можем ли и актьорите, които са тук, да им дадем думата? Нека все пак и те нещо да кажат. Аз имам монолог. Аз искам да кажа нещо. Искам правилно да ме разберете. Защото всеки спор се решава, може да бъде решен единствено на базата на закон. Законите за това са създадени. Това са правила, които определят взаимоотношенията както между нас, така и между нас и държавата. Във всеки спор, ако стъпим на закона, значи сме прави. Всичко останало са импровизации и разваляне на калимерата. И спекулации. Сега, да започнем от началото. За да станеш директор на Народния театър Иван Вазов, ти отиваш на конкурс, държавен законен конкурс. Ако го спечелиш, ставаш директор на Народния театър законно. По закон. И ти си човека, който определяш всичко. Аз съм се подписвал не на длъжност колко процента е талантлив, колко не е талантлив, а се подписвал актьор. От преди 47 години съм дошъл тук. Живота ми мина в тази сграда. Затова говоря така, за да ме разберете правилно. За да не подклаждаме огъня на неистината. Истината се, ако вървиш по пътеката на закона, никой не може да те докосне. Но ако мръднеш страни, да. Тогава почват непозволени действия. Директорът, след като е спечелил конкурса, е назначен от държавата законно да бъде директор на театъра, той носи цялата отговорност. Той решава кои актьори му трябват, кои режисьори му трябват, какъв ще бъде репертуара, колко време ще се играе, кое всичко, за всичко отговаря той. 4 години той носи тази длъжност. Искам отговорно да ме разберете, че ако някой в държавата се опита да уволни директора на която и да е институция, защото те всички директори за всички театри и другите културни институции отиват на конкурс. Идват с конкурс, извинете. Просто няма да стане, съда няма да го приеме. Трябва да се случи някакъв колосален гаф. Нещо страшно, наистина и за институцията, и за хората, които работят, за да може да каже да, просто това не се издържа. В момента състоянието на Народния театър е много добро. Тук при известно време, ето тук в този зал, е там където е тази камера, там стоеше Малкович. Сега идват и от Германия спектакли, от Франция, от големи театри. Самите ние тук се чувстваме добре и искаме да работим спокойно. Така както се работи, когато има правила, има закон. И ние спазваме закон. Подписали сме договори. Ако някой иска да стане директор на Народния театър, правилата в нашата държава са. Отиваш на конкурс, печелиш и ставаш. Ако искаш обаче чрез насилие, чрез натиск да смениш директора на Народния театър, незаконно, чрез натиск, какъвто и да е той, значи това се нарича, ако искаш да смениш законно изправното правителство чрез избори, това се нарича опит за преврат. И искам тук да кажа, нека някои хора да не се правят на демократи и да говорят, че ни се спира, как да кажа, правото на словото нарушено. Нарушено е моето право на словото. Защото аз вместо сега да се чета ролята в разкошната гримьорна, аз трябва да отговарям развълнуван за театъра, в който е минал живота ми, че това са нападки, които не са по пътеката на закона. В случая, според мен, това се опит за преврат. А когато нарушиш закона, какво следва? Наказание. Така е навсякъде. Нали искаме да сме европейци? Трябва да ви кажем, с това приключвам, че превратите не се правят от демократични партии. Нито от хора, които твърдят, че са демократи. Те се правят или от крайно леви, от военни и от крайно десни. Така е историята ни научи. Искам да приключа със следното. Театъра ще остане. След време и мен няма да има тук, няма да го има Морфов, няма да го има и сумати хора. Нови. Ето там на стената отзад има толкова снимки на големи актьори. От един от големите актьори, аз ще ви кажа една фраза и с нея приключвам. Ние се обичаме театъра и ще отминаваме като така, отмите от вълната на времето. Ние пишем с пръчка в бързо течаща вода. Това на времето казва Любо Кълъкчиев.
Тук винаги ще има големи актьори. Винаги ще има големи режисори. Винаги най-талантливите актьори ще бъдат тук в театъра, както в момента. Най-добрите режисори, най-талантливите ще бъдат тук в този театър, както е в момента, така ще бъде. Няма друг избор. Този театър е обречен да бъде на най-високо. А на най-високо, знаете, много ветровито. Много ветровито. Може да има в момента дори борба за власт. И ви казах, че това е незакон. Ние актьорите искаме да си гледаме нашата работа, да си играем ролите, особено защото на мен не ми остава много време, но искаме спокойствие. И не разберете. Разберете, ние сме актьори. Ние, нашата работа не е да се занимаваме с други и да ги тиражираме. Ние искаме да играем и това правим. Поставете ни спокойно да свършим работа. Има кой да отговаря за това как да се развива театъра. Затова е кандидатствал и затова е директор. Ако пак повтарям, ако някой иска да стане директор, това е пътя в една демократична държава. Другите пътища са незаконни. Мисля, че ме разбрахте. Благодаря ви много.